Славата и историята на Люлин са едно, настоящето е нещо съвсем различно. Съветвам ви, като изгледате това видео, да отворите сводки, справки, материали, обърнете интернет, тъй като живеем в ерата на изкуствения интелект, много лесно да ви излезе цялата информация, защото аз съм я проверил много пъти. И вижте дали няма по-скъпи квартали, които са доста по-престъпни от Люлин. Вижте Младост, Дружба, Надежда. Това са други крайни квартали. Може да сложите и други, за да проверите с какво тези квартали са по-различни от Люлин. С какво? Имат по-добра инфраструктура, по-добър транспорт, повече паркове. Хората в Младост са по-различни от хората в Люлин ли? Или хората в Дружба и хората в Надежда, или хората в Лозенец? Това, че един е с работни дрехи, а другия се кичка, няма никаква разлика. Менталитетът ни е един и същ. Аз съм човек, който на ден кръстосва кварталите по няколко пъти. Последните 9 години. И съм видял, че Люлин е много подценен квартал на база всички останали. Транспорт на Люлин. Трамваи, тролеи, метро, автобуси. С метрото си 4 спирки до центъра. Бързо влизаш в София и бързо излизаш от София. В Люлин е втория по големина парк в София. И тъй като говорим за минало, за история, за престъпността през 90-те години, посочете ми един квартал или един град в България, където не е имало престъпност. За да видим дали си говорим така или знаеме какво говорим. Люлин е супер подценен квартал за сметка на много останали. Разликата на Люлин с другите посочени квартали, ако искате и други сложете, е единствено цената на квадратен метър. Люлин си е съвсем нормален квартал, като всички останали. По никакъв начин не се различава. Ако някой смята, че се различава, изтъквайте ми плюсове и минуси, ама наистина. Да водим един диалог, да видим до къде ще стигне. Ще очаквам да коментирате и да стигнем до истината.